Какво е Рене Деклер? Днес той е вяра. Днес Рене Деклер е лично отношение към всеки един човек, към всяка една жена. Рене Деклер е културата към ценностите и смисъл на живота. Независимо, че се занимава с скъпоценни камъни, независимо, че продаваме благородни метали, независимо, че продаваме бижута и доставяме радост. Рене Деклер няма лице, защото е всяка жена. Ти не можеш да определиш всяка жена с едно лице. Рене Деклер иска всяка една жена да разпознае себе си. Това е вярата на жена в утрешния ден. Това е силата, която я кара да става всеки ден и да продължава напред в този свят. Винаги през едно бижу, винаги през диамантите, винаги през златото и среброто, защото самите те са силни. А за да устояваш на този свят, ти трябва да бъдеш силен, особено жена. Да вярваш в собствените си сили, в собствената си същност, за да можеш да устоиш. А коя е Рене Деклер? Рене Деклер е дама, която е падала много пъти. Как се изправя? Чрез силата на любовта и вярата си за по-добро. С вярата да даде неща, които знае, че само тя може да ги даде. И затова казваме: Рене Деклер, давам ви част от себе си.